И здравейте, хора! Аз съм Калян Апостолов и днеска ще предавам на Терария. Надявам се клипът да ви хареса. Днеска ще играя в моя сървър, но да ви кажа, това не е такъв публичен. Защото повечето серии, които аз правя, не са публични, нали? Например, аз съм правил това и съм направил да играем само с моите приятели тук. Чакайте. Мъничко да дръп назад камерата. И малко настрани. Добре, готово. Само това си сложа по-малко банера. Ето. Значи, днеска мислех да покажа моята арена на славата, която направихме скоро. Но като гледам... Да, може да я покажа всъщност. А тук е моята арена за босове. Тук като настъпи този бутон, всичко е тук. Нали, почва да стреля, огън, такива неща. Зелена шапка, откъде се появи тая? Така ще я сложа. И ето я, арената на славата. Има 3 трофея на това. На Everscreen, така че за това са толкова много. На Morning Loot, Dutchman, Pumpkin, Марсиан, Скелетрон, Плантера и така нататък. Ето ги. Всичките нали тук. Не баш всичките, само още няколко ми остават. И ако някога влезнете в този сървър, нали по погрешка може и да влезнете, нали, изобщо търсете никакви неща от зелената база. Защото тук съм направила специално за моите хора, както и не мога да влизате в нея. Ако искате само тези айтеми тук ги вземете, ваши са. И ако искате тук... те са тук. И ако искате тези тук неща, взимайте ги просто, не ви пука. Така че всичко тук, по принцип, може и да не ми трябва. Освен... Не знам, май да. Всичко не ми трябва. Освен не взимате никакви айтеми от тук. Ако някой вземе, веднага го банвам от сървъра и нали, и винаги когато той влиза, винаги пускам някакъв бан, който влезе там. Така че това е нали моето предупреждение. Изчакайте. Видео. Да, съм взел удара. Добре. Днеска не знам какво ще правя. Тук нещо ще измисля, нали сега. Може, например, да си посада още такива гъби на там. Между другото, в този сервер не мога да се спалват марсианци и аз не знам защо. И нещо съм направила, аз нещо просто не могат. Аз пробвах поне 5 пъти.
Чакайте за малко. Така се посменя. Да. Това ми е по-яко, защото от тиквената луна. А луната студената и това е много тъпо. Ще го оставя тук при ненужните неща. Който иска да си го взима, нали? И всичко друго. Освен това не го взимайте, както и това. Е така. И помните преди колко постижения имах доста мъничко. Гледайте сега. Всичко тук, значи почти всичко тук съм изредил. Поне 4 или 3 постижения ми остават. Да, ето, 4 постижения, а не 5. Само е това тук. Някой искам да ми каже как да го спечеля точно. Ето това, чакайте да ви покажа. Ето това тук. Защото аз отдавна се опитвам да ги спечеля. И просто не мога, нали, в такъв смисъл. Значи, сега мисля... Чакайте, след малко се върна и ще се измисля нещо. Здравейте! И най-накрая мисля, нали, да купая в мините и да убивам босове сега, но ще трябва да събирам малко души за The Twins. Аз съм ги убил, просто искам, нали, пак да ги убивам. За да спечеля на онзи Earthen Razor ли беше трофея. И сега искам да ви дам IP-то на сървъра. Значи 127. Чакайте, ще го напиша до след малко. Значи това е IP-порта. Искам да кажа сега, нали, че скоро ще свършим клипа. Знам, че не съм правил нищо, това е много тъпо. Знам какво ще кажете. Затова бързо ще го снема това. И от сега ви казвам, абонирайте се, дайте, нали, палче нагоре за този клип, ако ви хареса. И така нататък. Сега търсим души на светлината. Да видя на къде са кристалите. Аз ги подминах, бе. Окей, отиваме там. Ай, набързо ще отида, ще спра клипа. И здравейте! Пак продължаваме и намерих материалите за The Twins. Ай, сега. Ой, чак, първо това го бия да не пусна това трофея. Сериозно ли бе? Извинете, но явно няма да стане и до нови срещи. Дайте палче нагоре и това е от мен. Хайде! Чао!